Мирише на нещо из гробя, не знам, кой не знам. Не, мирише на метал, ма. Ааа. Чакай са! Ай! Я говори малко напред, я се кача, бе. Може ли? Давай! Това сатка, то ми полегчика са! Ай, дай! Сега трябва да държа двама ни. Давай! Той чака на много изгиди. Е, сега си да. Дай снимка да прави първо.